А, хора, искам да ви покажа. А това брат ми тук зад мен. Искам да ви покажа как може да свалите CSGO. Пишете. А, ето село. Чао, чао. Ехе, така. И проядох се. Пишете така, че че телефона ми се фокусира. Ето, пишете така. Опа. Пишете така. Отивате на второто. Отивате на второто. Ето, влизате тука. Който не знае, го казвам. Натискате тука. Той е free to play. Натискате play game. Натискате това инсталинка. Като го натиснете и тя почва да се инсталира. Да знаете. Лайк, субскрайб на видеото. И само да ви кажа, днес няма да има стриминг. В сряда. В сряда ще стримвам. В петък няма стримвам, защото това е Коледа. И така че да, хора. Ето. Имам един приятел между другото. Това е Румен, чай да го покажа. Ето го. Той е моят приятел. James the Gang. И само да ви кажа, трябва да си направите профил, е това моят профил тук. В това от стима. Трябва да си направите профил, като имате профил и тогава може да играете CSGO. Ама първо трябва да я свалите и след това като я свалите. И след това може да играете CSGO, хора. Така. Ето единия приятел е румката. Момент, James the Game. Така че да, хора, лайк, субскрайб и... Да. Чао, чао, хора. До сряда ще видя какво ще стривам. И да, днес ще пропусна. Лайк, субскрайб и... Чао.